В България най-голямата философска дилема не е смисълът на живота. Тя е много по-важна. Лъскава С-класа на 500 000 км или чисто нова, по-евтина марка кола, директно от магазина. Избери внимателно, защото отговорът казва много повече за теб, отколкото си мислиш. Първият вариант е за хората, които искат да ги гледат. Взимаш S-класа, черна, тъмни стъкла и задължително номер CBXAXAXA, защото без номер няма респект. Няма значение, че е минала половин милион километра, че е била тотал щета в Щатите и че Чичо Гошо я изчуканал и изпънал в кварталния гараж. Важно е да има много купчелък, панорама и музика, която да заглушава всичко, което тропа. Сипваш газ за 10 лева, миеш я на левчето и паркираш пред кафето, като милионер. Живееш в буксониера, ядеш баничка за левче, но това не се вижда. Вижда се колата. Статусът е готов. Ремонтите ще ги мислим. Светне ли лампичка, пускаш музиката по-силно. Ако стане много сериозно, обява с заглавие спешно, реални километри карана от жена. Всички знаят какво значи спешно, но всички пак питат. Защото когато има С-класа, логиката излиза в отпуск. Вторият вариант е за хората, които искат да им е спокойно. Чисто нова, по-евтина марка кола, без история, без тотал щети, без лампички, без изненади. Имаш гаранция, имаш сервис, имаш спокойствие. Сядаш, караш и не мислиш. Само че никой не те гледа, няма вау, няма коментари, няма ей, той я се е оправил. За някой това е лична трагедия. И тук започва войната. Едните казват, по-добре стара С-класа, защото животът е кратък и трябва да се живее като хората. Другите казват, по-добре нова, по-евтина марка, защото спокойствието е истинският лукс. Едните живеят за фасадата и погледите, другите за тишината и липсата на стрес. Едните искат да изглеждат успели, другите искат наистина да им е добре. Сега е твой ред. Какво избираш ти? Лъскава с класа на 500 000 км, газ за 10 лева и номер CBXAXAXA или чисто нова, по-евтина марка кола, без главоболия, но без статус. Напиши в коментарите от коя страна си и защо. Спорете, карайте се, защитете избора си. И ако познаваш човек, който живее скромно, но паркира като милионер, сподели видеото. Той ще се разпознае.